Двама непознати. Две маски. Скрити лица. Тук чарът не е във външността, а в това, което казваш. В този епизод ще видите как падането на маската е причина за влюбване и бързо променящи се решения. Може би? А вие колко бързо можете да отсъдите книгата по корицата? Клиширан въпрос, нали? До тук сме с клишетата. Защото това е тайната на маските. Може на някой вече да са им позната и да подозират коя съм аз, но обещавам, че в този епизод ще бъда в много по-различна светлина. Казвам се Елизабет, аз съм на 21 години и съм професионален гримьор. Също така съм и доста популярна в социалните мрежи и в интернет пространството. Едно от най-успешните ми неща в грима е, че Азис беше видял едно мое видео, в което правя грим, който е вдъхновен от неговият грим, направен за ледена кралица. И той дори го сподели в стори в Инстаграм, хареса го. Странното нещо в мен е, че съм леко луда и по принцип много се смея, дори в ситуации, които не са смешни. По принцип аз харесвам момчета, които са по-лоши момчета, харесвам момчета, които имат много татуси, харесвам по-бунтари. Много искам човекът, който ще срещна днес, да ме приеме такава каквато съм. Дали ще бъда слаба или по-пълничка, това да не го притеснява. Тази маска съм, защото това е мистерията в това предаване. Танцувам с тебе, не свършва празника. И аз оставам, и си оставам, такъв оставам, фалшив герой. Аз съм Стефан Петров, на 22 години съм. От 5 годишен се занимавам с сцена, музика и актьорско майсторство. В момента уча оперно пеене. Описвам се с думата хахо, защото съм хахо. Не ме издържа на едно място. Една моя странност би била, че се вманиачава много в детайла. Играя ролята на по-знаещия, по-високомерния, всезнаещия. Случва ми се да залъгвам всички около себе си, включително и самият себе си. Такъв човек може да обича много трудно. До сега не съм бил с по-пълна жена. Излизал съм с някои, така, пухкавички, но ако ми се случи такова нещо, това би било едно, може би, предизвикателство за мен. Ако случайно заблудя момичето днес, с което излизаме на среща, че много я харесвам и тя повярва, това няма да ми е първият път, в който съм правил подобно нещо. Как ще се почувствам от това? Леко тъпо, но ще го преживея с времето. Колкото социопатски да звучи този отговор. Очаквайте от мен как ще се направя на клоун. Ще видя дали човекът от среща ще му писне от мен или ще продължи да се разсмива на тъпите ми шеги. Yes! Той е романтик по душа. Романтиката е обширно понятие. За него, например, тя се крие в беленето на чушки. А какво по-романтично и палаво от чушки с пикантни въпроси в тях? Брал съм тази среща, защото един от най-хубавите моменти в живота беше като бачках горе на черни връх на хижата и белих чушки, докато посрещахме клиенти. И имаше нещо като екстаз, като спряло време, в което просто готвим, правим марината и на вечерта ще пием ракия. Чувствам се вече леко притеснено вече. Ще си призная, не очаквам никой. Подготовката за срещата се осъществи чрез запазване на час в Farbo.bg. Здрасти. Здрасти! Как си? Добре. Как си с ласката? Добре, сравнително. По принцип ми за пръв път да съм така с ласка, но обичам да опитвам нови неща. Какво ще правим? Ще ги белим. Трябва ли нож, моля? Много интересно. Белила ли си сега пиперки по принцип? Чушките, това само искам да обясня, извинявам се. Това са по принцип пиперки. И има огромна разлика между пиперки и чушки. Това е всъщност чушка, защото тя е люта. Обикновено тези са... Не. Правиш ли по принцип Не, аз викам на всичко чушка. Това е чушка и това е чушка за мен. Да. А между другото, ти как се казваш? Стефан, приятно ме. Аз се казвам Елизабет. За да не се разочаровам, смятам да нямам много очаквания. Така, давай, ако искаш да ми се една пиперка. Добре. И, пробвай да я белиш.
Да, нещо от сорта, да. Те са били горе-долу. Да се върнеш при бившия или да тръгнеш с човека, с когото си насреща? Не знам, ние не се познаваме от кой знае колко дълго време, може и да се получи по-добре между нас, отколкото с бивша ми. Бивша беше ли много зле смисъл? По принцип, бивша ми ме заряза, после искаше пак да е с мен, после пак ме заряза и общо взето ми играеше онче-бонче кога да е с мен, кога да не е с мен, така че такъв човек не ми трябва в живота и бих предпочела всеки пред него. На какво животно би приличил човека, с когото си насреща? На какво животно ти приличам? Ти ме заби сега в земята, човек. Пантера. Добре. Да, Бечи, за мен е интересен човек. Гледал съм я в други медии, в други формати. Мислил съм си абсолютно честно, в момента заявявам, какво би било да проведеш един разговор с Елизабет Коен. Обясни значението на думата конформизъм. Не знам какво е това. Знаете? Добре, айде сега ще ям чушка, че не знам какво е това. Едеш хорош игра. Чушката е много голяма за дупката през устата. Добре, е така. Натика. Давай сега, хапай. Айде яш. Яде. Не може да влезем през дупката, разбираш ли? Дай си езика. Знаете ли, че лютото е един от най-силните афродизиаци? Готово. Оцени човека, с когото си насреща от 1 до 10. По какъв критерий? Не знам по това, което виждаш в момента. Добре. 8. Благодаря ти, даже много висока оценка ми даде. Всъщност аз все още се колебая дали съм негов тип или той по-скоро очакваше друго момиче. Аз по принцип съм малко пълничка с наднормално тегло, може би той очакваше друго момиче, което да бъде по-слабо според мен. Мнението ми за смешния термин плюс сайз жените е, че нямам такова принцип, толкова голям проблем с това да тръгна с по-пълна жена, ако, разбира се, нали, имаме общ контакт с нея. Добре, следващия въпрос е красива и глупава или умна и грозна? Зависи за какво. И красивата и глупавата има файда от нея. Тая като за край на чушките поне, на пиперките, ще си я обеля така хубаво дословно. Искаш да ми помогнеш даже направо? Да, така, лекичко просто трябва да бърпаш. Да, изглежда на едно нещо, така е, да. Знам какво ми си мислиш. Разкостваме я, убиваме я. Човекът, с когото си насреща, по-хубав ли е от бившия ти партньор? Да, по-хубав си. Благодаря ти много. Бившият ми партньор беше един нисък, даже малко по-нисък от мене. Да не е бил малки Илия? Не, той малки Илия сигурно е такъв. Нищо лично за малки Илия. Срещата мина добре. Прекарах се, нали, приятно с едно момиче, с което ядахме чушки. Смятам, че срещата беше много забавна и с него споделяме едно и също чувство за хумор. Искаш ли да влезеш с мен на една маса да седнем, да Добре. капнем малко, нали? Айде. Както се е видяло така. От чушки почнахме, нали? Така, замесихме. Да. Абсолютно. Заповядай. Мерси. Между другото, на моите рафли много така се чува с фона. Бих му казала, че е котенце. Така да го закача, да видя как ще реагира. Да го пробвам. А между другото, твоята маска е някаква такава клонска. Какво мислиш за моята? Моята е като котка. Ти би ли бил моята котка? Не. Не ми каза. Значи няма да си моето котенце. Котенце, малко по-трудничко котенце, да. Синьото по принцип харесва ли ти като цвят? Сега знам, че виждам лилаво. Ще те питам за лилавото, обаче първо питам синьото. Ама аз смятам, че моята маска по-скоро не е чак толкова до самите цветове, по-скоро, че е самата такава по-артистична, не е такава клонска като твоята. Аз сама съм доста такава артистична, различна, интересна. Имам много такива качества, обичам да рисувам, аз гримирам, аз дори като малко много мечтах да бъда певица, да пея. Ти казваш, нали, че твоята маска е артистична, ти самата си такава, а клона според тебе, искаш ли само да ти помогна малко да те изчистя обаче от сиренцето? Да, чакай сега. Аз не виждам къде имам сиренци. Ами айде само тук малко горе ще изчистя. Ще да те питам, ти казваш, нали, че ти си артистична, за разлика от клона. За тебе клона по принцип като образ не е ли също артистичен? Аз съм си артистична, но по-скоро в такава по-творческа... А клона не е клона според тебе? Той не е творчески, той по-скоро е по-такъв смешен и забавен. Аз се занимавам просто с сцена и... Ти си артист? Да кажем, да кажем.
какво. Аз къде те питам, между другото, с какво се занимаваш в крайна сметка? Аз съм инфлуенсър, занимавам се с социални мрежи, качвам Да. се, обичам камерата, да се снимам сцената, това са ми любими неща и че това да го правя. Да. Доставя ми удоволствие, виждам, че съм родена за това нещо. Можеш ли да ми нарисуваш една картина? Да, мога да Не на мене, просто на нещо, каквото нали на теб те на сърце. Виждате, Да свърши тя работа. се отива с мен. Да, точно ще отида с тебе. Ти отиваш ли се с мене според тебе вече? Аз имам един друг тип за мъж. Да. Ти си страхотен, няма нищо против тебе, просто аз си падам по такива по-лоши момчета, не знам Да. как да го кажа. Такива бунтари много харесвам. Ще те изоставят, обаче ти самата го кажете, нали се случва и Еми, Мога да трябва да пробваш с мен това път. да, може и Да. това да стане. До края на срещата бих му дала шанс, може пък да излезе нещо друго, може пък той да има някакво качество, талант, което да ми бъде полезно за в бъдеще. Какво усещаш по моя поглед? Ами, по принцип, не знам, нека да ти видя цялото лице, тогава мога Не да гледам, преценя. казвам в момента погледа, лицето е друга история. Да видя как Мога да съм много грозен, затова сега в момента да се опитвам да те нали, манипулирам сега в момента да кажеш нещо преди да ми видиш грозното лице. Твоя тип очи не е като типа очи, които аз съм се влюбвала до сега. А между другото, моята рисунка направих нещо лесно Така. и то е примерно двете настроения, които са изписани в твоето лице. Едното е тъжно и има нали, сълзи или капки дъжд, може да запричате, другото е усмихнато и има сърчица. Твоите две настроения. Добре, ами истината е, че всъщност аз предполагам, че знам коя си. Коя са? Мисля, че те познавам от някъде. И доколкото не ме лъжи, нали, смисъл с паметта, в спомена, вярно ли е, че се занимава, в смисъл, правилно ли мисля, че се занимаваш с еротична също Да. еротични неща, Правила съм го, да. с Правила еротично съм го. моделиране, така как се казва. Така, аз я познавам. Знам доста за нея, защото имам познати покрай нея. Доколкото съм наясно, тя се занимава и по-с нали, така, еротика. За мен да излизам с такова момиче на този етап от живота ми не считам, че е нещо, което бих направил. Да. Правила съм го, да, като последно време, понеже виждам, че това вече нали омръзва, защото вече кое не момиче е правил такива работи и това вече дори не е кой знае какво, но преди беше доста скандално в България едно момиче да прави такива неща и затова го правих. И това спрях, защото и това омръзва, но нали, нещата, които съм правила, все още са в интернет пространството, аз не искам да ги махам, не ми занимава да ги махам, но аз си знам за себе си какво реално искам в живота и какво искам да постигам за напред и сигурно това едва ли ще бъде точно еротика, така да се снима, но... Ще кажа, че много ми харесва усмивката ти и предполагам, че съм гледал неща, в които ти си участвала и ми е било забавно да те гледам как се хилиш на простотиите на другите. Значи, по-рано споменах малко за опера, защото написах и работи за тебе. Тя е без отиен. Нищо ново за мен. Един прекрасен ден с теб ще изкараме ептен. Барем в родопски чанове, ще ядем, ще се нагърмем като Супермен, за мен ти си моя мехлем. Представи си децата ни дебели, как ще им се радват кварталните лели. Всичко бих направил за теб, чуя ли гласа ти и смеха ти. Разтапям се като О, много добре пееш! Мерси, мерси. Имаш ли песни? Аз бих те слушала. Имам, наистина. да, мога някой път, да. Да! Пусна някой. Да. Ама ти малко не ме харесваш, така че... Как да го кажа сега? Тук се чувствам малко в момента тъжен, както виждаш. Да, когато са чистата тук, да, малко съм тъжен, нали? Ми не,
аз бих те взела не за гадже, а по-скоро за приятел, който... А да опитаме за една среща? Ето сега сме на среща. Ама за такава една без маски, защото... Бих те взела за приятел, с който много ще ми е кефа заедно да прави някакви общи неща. Примерно може и аз и ти да прави някаква песен. Днес в ресторант родовски чановете видях. Уши с маска, но всичко с теб разбрах. Аз съм артистична и различна, но за теб ще бъда и поетична. Виждам, че си с врата-връзка. Дали ще се получи с нас любовна връзка? Между другото, аз също мога да пея в същия стил като твоя. Наистина може да направя някаква обща песен, искаш ли? Може да не сме гаджета, но може да сме просто колеги. Да, ама аз сега малко се обидях, аз съм егоист човек, малко сега се обидях. Защо? Втора среща няма да има, ами виж сега, кажа, че го пея така. Да. Добре, хубаво. Да. Ще се помисля, кажа, че го кажа, да. Ето, че задръжките им паднаха. А какво ли ще се случи, когато паднат и маските? Хубава си. Благодаря ти. Искаш да свалиш моята сега? Да. Добре. Заклявам се, че очаквах с него лице. Много си красив! Беше ми приятно, Беце. Много Може да видим пак и на това заедно коя песен, ще го говорим. Да! Да, много готин дъжд между другото, за първа среща. Да. Чок. Първият етап на срещата с чушките беше най-зле, може би, защото не исках да се ставам ръцете. Аз мислех, че от самото начало ще седнем в ресторанта, ще хапнем, ще си побъбрим, нищо, че сме с маски, а то ние какво правихме, някакво мазало правихме там на масата. Пък после с въпросите пак беше странно и може би тези предизвикателства, тези игри малко или много поразвалиха самата любовна атмосфера, по-скоро идоха в друга насока. Срещата мина добре, спокойно. Както вече се разбра, аз се познавам и ми беше интересно да си поговоря с нея, като с човек, и го направих. Първите ми впечатления в началото бяха негативни, защото правихме неща, които изобщо не исках да правя. Но после, като си поговорихме, след като свалихме маските и установих всъщност той какво красиво лице има и че всъщност това, цялото му излъчване му се промени след като разбрах всъщност той как изглежда. И всъщност искам да си върна думите назад и да кажа, че всъщност го харесвам до някъде. И че всъщност искам да се получи нещо между нас. Истинското мнение е за Елизабета, че тя е едно малко объркано момиче, което може да стане много неща, може да рисува много добре и с нетърпение чакам да видя някоя нейна хубава картина. И да я видя да една истинска, млада, красива, автономна дама, каквато тя и без това лека по лека почва да става. Сега искам да има нещо сериозно, но искам да чуя неговото мнение, защото една любов е двустранна и ако аз само така си казвам, а той примерно на друго мнение, до никъде няма да стигнем. Искам да разбера дали той ме харесва дори след тази странна среща, много нетипична среща. Явно някои жени сменят решението си по-бързо, отколкото опитен романтик Бели Чушка.
Искам да има целувка, за да разбера тогава дали той има някакви чувства към мен, дали иска да ги имаме, дали иска да е във връзка с мен дори след тази странна среща. И защо пък не да рискувам веднъж, искам да направя тази промяна, която не съм я правила до сега, а именно аз примерно да направя някаква крачка, а не да чакам на готово мъжа да прави някакви действия. Стефан. Стефан, искам да те изненадам, защото всъщност установих, че много те харесвам. Много се радвам, Бети. Това, което искам да направя сега е да те целуна. Аз ще откажа, но и се извинявам за това, че не споделям твоите чувства, Бети, но наистина бих се радвал, може би, да те опозная като човек. Добре. Да. Искаш ли прегръдка? Да. Добре. И бих казала, че просто исках да направя нещо ново, исках да изпитам нови емоции и поне се радвам, че пробвах. Имам интерес да й видя картините, не извинявай Бети, т.е. че не иска да има нито среща, нито целувка, но аз се радвам, че той ми даде това вдъхновение пак да рисувам, нещо, което спрях да правя от вече 2 години. Добре съм. Бих казала, че не съм разочарована, защото аз много исках просто да се видя себе си, да направя това нещо, което до сега не съм правила, именно аз да направя някаква силна крачка към някой мъж. Може би не се случи така, както го очаквах, но направих нещо, което до сега не съм правила. Тайната на маските мен ми даде интересен опит. Разговор с човек, с който съм си мислял какво е да имам такъв с него. Позитивно преживяване. Белена на чушка, което никога не бих отказал. И може би един нов приятел в живота. Но не и партньор. За сега не. Може да не знам, нещо се случи. Това дали ще има втора среща, го решавам аз и Елизабет в случая, но ако ще се случва нещо, това ще остане само между нас като решение. Тайната на маската завършва с тайна. Да. Това е положението. That's all, folks.